Здравейте! Днес ще ви покажа как да сортирате данни в една електронна таблица. За да сортираме данните в електронната таблица по определени критерии трябва да извършим следните действия. Първо трябва да маркираме областта на таблицата, която искаме да сортираме. За целта аз ще маркирам първата колона. Така. След това да отидем на страницата Данни, която се намира в главното меню. Оттам да изпълним командата Сортиране, чийто бутон се намира в панела Сортиране и Филтриране. Това е панела Сортиране и Филтриране, това е бутона Сортиране. Така. Излизане е следния диалогов прозорец, който е с отметка Разшири селекцията, след което даваме Сортиране. Така. След това ни излиза този диалогов прозорец, където пише моите данни имат заглавки, трябва да имаме отметка. За да може, когато започнем да сортираме нашите елементи от таблицата, да ни излязат наименованията, които ние сме посочили в съответната таблица. В случая ден от седмицата, артикул, модел, размер, количество, единични цени и стойности. Ако премахнем отметката, наименованията ни ще изчезнат и ще не останат колоните по подразбиране. Колона C, D, E, F и така нататък. Затова е желателно тук винаги да имаме отметка. Така. Избираме се начина, по който искаме да сортираме нашите елементи в таблицата. В случая аз ще ги сортирам по стойност. Тук си оставяме стойност, а тук, където е ред, избираме начина, по който искаме да бъдат подредени. От най-малкото към най-голямото, от най-голямото към най-малкото и потребителския списък. В случая аз ще го избера да ги сортирам от най-голямото към най-малкото. Окей. И всичко ни е сортирано по стойности. От най-голямата към най-малката. Сега ще ви покажа как ще се сортират от най-малката към най-голямата. Същия начин данни, сортиране. От тук си избираме пак стойности и тук променяме от най-малкото към най-голямото. Така. Това е начинът, по който може да си ги сортирате.